Стана ясно, че Емил Каменов никак не харесва гейовете. Но ако има някой, който в момента му е още по-неприятен, това е бившия мъж на Марина Мицич. Преди няколко дни тя разказа за драматичната си връзка с кипареца и изневярата му. В замяна Емил смята да му отвърне с това, което умее най-добре – физическа саморазправа. Много остана с това. Мицо, какво сготви, няма равна. Я съм и като калфа отстрани, само и помагам. Защото тя много неща взима да прави и трябва да има някой да й помогне. Важно е кипарецо да си яде газо. Кипарецо и аз ще се срещна отблизо с него. Стил, не говорите, той е супер незначителен. Дърваха с него. Аз го правя така, че модерно, че ще се реквадратни лайци с нея на масата. Ами защо? Тъй, за кеф и за веселба. Да, между другото, постоянно е във Варна. Че ти дойде на крак. Той, че ми дойде и в моя град на крак. Да, две вземи се вместе във Варна. Верно? Да. Само ми покажи снимчица. Кара един... Сега не знам какво кара. Какво кара? Един G03 и мой номер. Нищо. Нищо. Ще се ренате на едро. И G ще му вземеме. Де же? Ще го потрошиме. Децата вътре. Глупостник. Да зарежи го. Аз съм го зарязала. Нищо. И аз му показвам откъде изгрева, изгрива. Като се обърне назад да вижда само газа си, дупката на дупето си, ако не е виждал. Още по-хубаво, аз ще го направя вече, да не е суетен. Кой знае какъв дръг гляше? Дръндей. Такъв изпилен с някакви... Представям си го с някакви скинати от тия модерните скинати дънки, с някаква п***ска бела фанелка, леко брадясал, съвсем леко, с изписани вежди и готина прическа. Много описал. Земи тия. И ще най-накрая ще му кажа, това е поздрав от Марина Мицич. Не му ентузиазма ме радва много. Шо Стефана е така по-дължа. Знаеш къде седи той постоянно? Къде седи? Не ти кажа му всичко и снимка му дай. Ама аз не искам ти. Чекай да кажа. В едно гръц, където продават банички, сандвичи. Варна. Да, и над него има офис, такъв стара сграда. Бяла. Нъгъла. Супер, знам го. Там ходят нашите да ядат. Не, ти добре си. Боже. Говори гадости. На децата баща е цепак. И с това ще накажа, се съобразявам. Значи. Ама еди по емодъл. Може и друг да не стане баща. Той само пречи. Мицо, не. Не ти! Не, я ти само, си ми приятел. Я дигам само ръка за друго. Той без това си изяжда от злоба, че ме е загубил и гасне. И злобее. Значи... Истина, много хора, много познати ни кажат, че много зле изглежда. Значи като дойде с мен в Варна... Той ще му помогне да се живи. Ще прогасне още повече, като види с мен. Ще прогасне още повече. Жал ми е. Въпреки, че е голям гад, ми е жал. Марина, стига говори глупости, елеотия. За такива нещастници жал няма. Макар и на шега, вдигнатият пръст на Емо говореше много за настроението му тези дни. Откакто Гергана си замина, охранителят използва всеки миг, за да е по-близо до Марина, която, видимо, не му е безразлична. Я да видим, да. Това къс се гледа, бе. Така ли? Това така ли? Марина, това не дей да... Това не дей да мърдаш никъде, освен, че ще остане деля. Виж ми нощничките вкъщи, скри спя. Обаче тук не си позволявах заради не вас. Не дей. Ама повече става топло, съжалявам. Марински, какво донесла друго мама? Пак пижами. Само пижами? Нощничките ми... Е, тая нощничка, секс нощичка, като гледам баш. Ето ги. Леле, майко. Марино, не дейла ли сте това тук? Кво е това червеното ми? Една рокля. Кво е това рокля? Ти с това ли мислиш да одиш ми? Какво му е, бе? О! Си луда. Ти
гледам, че си ми взимала библията. Това е хубаво. Да, ти пък си я надписал, моля ти. Това баба ми я подари. Не си, нали? Баба ми, където почина. 2000. Значи, но, кажи на другите да я пазят много, да няма залеят нещо в том от баба ти. Да. Тя почина миналата година, септември месец. И колко нова си я запазил? Да. Аз я държа в чантата. Браво. Виж, даже тя ми е зачертала, не знам къде тя беше. Тя ти е чертала, е тук. Тя ми е, кое е най-важно да си чета, за когато си самотен. Самотен. Когато се нуждаеш от Божия помощ и нужда от правила. Чети я, когато искаш. Тя е хубава. Нужно е. Мисъл, може да се получиш на някои неща. Освен претенденти за голямата награда в шоуто, участниците в базата са преди всичко българи. И като такива разбират до професионализъм от две неща – политика и футбол. И люти са споровете, когато някой не споделя мнението им. След тук 20 години ще има някаква зверска криза за всякакъв тип ресурси. Ма за каквото сетиш, включително изхранване. Защото то човек расте като хлебарки. Планетата устроена да издържа нормално два пъти по-малко хора, отколкото ние вече сме в момента. Това е едно от нещата, за които все пак се удържам да не се възпроизвеждам повече. Много искам да имам още деца. Биологични. Ама... Ти мислиш някакви хипотези за бъдещето и затова не си правиш второ дете. Това е голямата тъпотия. Не е тъпотия. Страшна тъпотия е. В България си 10 деца, ти има едно дете и циганите раждат по 5. И детето ти като стане на 30 живее в циганска държава, а не вече в България. И какво става тогава? Служи, по-добре децата ли? Децата ни така или иначе живеят в един доста отвратителен свят, ако той продължава да се развива по същия начин. Дали ще напротив, в България... Напротив, ако хората мислят като тебе за това, наистина ще живеят 100 пъти по-зле. Не. Е, не, ама да. Еми, добре. Еху. Добре, пеневи ми се, ама не ми се пеневи много, защото си много назад от моя материал. И от кой материал? От умствения ми. И какво? За какво ми говориш? Еми, това ти казвам ти някакви неща от опит. Не ми се пеневи само. Ама ти ми се пеняваш в момента. Слушай ме, моето момиче. Слушам те. Кво предпочиташ? Да имаш 10 деца твои, които да живеят супер зле? Що или... трябва да живеят защото, зле? Защото ако този свят продължи да се възпроизвежда по този начин... По кой начин? С темповете, с които расте бе човек. Без значение цигани ли са китайци или индийци. Има гърла. Които тази не е планета, казано, че трябва да правиш но... 10 деца. Ма защото трябва да имаш едно. Това е абсолютно... Не мисля, че да право това разсъждаваш. Това е, внимавай, какво ще кажеш, защото това е позиция. Имам право на нея. Но кой ти е казал, че нямаш право на позиция, бе? Толкова. Ма и аз имам право на позиция. И моята позиция не е такава. Окей, само не обиждай моята. Ма кой ти е казал, че ти обиждам, бе? Ти избърчените вежди, преди да кажеш нещо, те предупредих. Ма и аз те предупреждавам сега. Ето. И аз имам моя позиция. Окей, точка. Бе, човек, ти си има и твоя. Миху, ма кой ти казва, че ти обижда твоята? Ти сега разбрали какво ти казах или не? А ти разбираш аз какво ти казвам? Не, много добре те разбирам. Ти разбираш аз какво ти не ме разбираш. Кой ти обижа опозицията за нещо? Моята грешка е, че ти се опъвам. Аз знам, че на 23 годишни не мога се опъвам за нищо на света. Мисли си, какво ти искаш тогава? На 23 годишни всичко е до колене да, и знае всичко. Не съм казвала, че знае всичко. Ти си има и твоето мнение. Аз ти го уважавам. Аз си е мой, то не е една от твоето. Ама аз това ти оказа, гамиличка. Да внимаваш само какво ще изръщиш преди да направиш паузата, за да не обидиш позиция. Ма с какво съм те обидила, бе ти? Абе не си, бе, ти чуваш какво говоря, бе? Какво ми говориш, казах, че не си. Вклених се в паузата ти, за да не го направиш. Ма аз и нямаш да го направя. Добре, извинявай. Свалете малко това. Че не съм разбрал, че няма да го направиш. Като вожди е лук, слушай малко. Ма и ти слушай. Майко, грешката е моя, извинявай. Да, твое. Грешката е моя. Така е. Ти си на 23, аз не го отчитам. Ами тогава почни. Като станеш на 37, ще дойдеш пак да ми говориш. Не, няма ти. Не, ще дойдеш, защото не си прост човек. Ми не, явно съм много ограничена не. На 23 току и не те разбирам. Току-що казах, че интелигентен човек, тя си казва, че е ограничена. Добре, както и да е, мисля си какво. Добре, кажи ми за това. Но няма ти кажа, нямам желание вече. След като аз ти казвам, че си интелигентен човек, защо ти казваш, че си ограничена? Обясни ми го така това. Така аз съм, сори. Няма ти го обясни, точка.
Останете с картицата разтърсване и след рекламите, за да станете свидетели на най-трудния лов на групата до момента. От втори опит трябва да го събориш, да знаеш. Искам да ме пусите втори път на пушката. Картицата разтърсване продължава след рекламите по TV7.